аж до нас. С нас и все още търсим другата половина на главата ми. Ето това е. Седя върху златна мина. Айде! Внимавай, скъпа, че ще те врасна. Фигаро! Много съм убедителен като хот-дог. Господин Хилърд, смятате ли се за забавен? Поне доскоро. Бяха времена, когато се смятах за забавен, но вие ми отворихте очите. Благодаря ви. Вижте, Опаси Ули. казвам накратко. Искам да бъда с децата си. Всичко съм готов да направя. Само ми кажете какво. Извинете, вие ли сте Тони? Аз съм. Даниел Хилърд, актьорът. Ела сте. Филми? Ще ги представям в ефир ли? Не точно. А какво? Всички тези кутии редиш ги в кашони и ги изпращаш. После редиш онези кутии там, изпращаш ги. Изпразни ли се, ще докарат още. Редиш ги и ги пращаш. Имаш ли въпроси? След като ги подредя, Ги пращаш. Всичко хубаво, Нико. намерих си приятел. И какво това? Какво това? Кафе. Това е кафетата. Отивам да се изкъпа и идваме да гледаме филма, окей? Виж и вътре. Отивам да се измия и идвам да се изкъпа. Виолет. Ай! Виолета. Значи това са мен. Го мина. Значи. И тук принцеси. Така. И на звуките. Да. Горе. Кочета. Тапицирани кресла с резни и тежки завеси. Нека поговорим по време на вече. Благодаря ти. Аз в момента се разглеждам. Не се получи. Няма да съжалявам. Не е нужно да го казваш. Не, никога не съм тегъл лоши чувства. Надявам се да бъдеш щастлив. Толкова мили думи. Притеснявах се да дойда лично, да не би да се откажеш от проекта. Не, разбира се, че не. Аз съм професионалист. Поласкана съм, че си се сетил за мен след толкова години и всичко. BTV. Всичко това е стара история. BTV. Да. Ще тръгвам. Имам среща в банката. Може ли отново да поговорим през седмицата? Разбира се. Добре. Радвам се, че ти видя. Това. Част от мен. Финалът е утре. Здравей, момиче! Това съм аз, русалката в теб, която харесва басейна, но не и къбичните и бактериалните инфекции. Затова използвам Иделин Белиема интимен гел всеки ден. Иделин, отново съм аз. Открийте ново ниво на телевизионната реалност с Техмарт и Samsung. 40-инчов Full HD телевизор с спиращо държание. Чакай малко. Изживяване. С изумителен контраст на картината, благодарение на технологията Micro-Dimming Pro. Сега на промоционална цена от 949 лева. Бъди смарт с Техмарт. Супер! Яваран, си само възпитание. Това не са матами, а другарки. Каре, другарки. Хулигани.
Тя не се ядосва, къпни си. Супер вкус от онова време с новите леки. Лейки. Как много обичаме да се мастигаме. Сумнати. Пак ще подложим Медикс на тест. Медикс Универсал почиства до блесък, като оставят дълготрайно и свежо ухани. Казвам ви от опит. Медикс издържа всеки тест. Медикс. Домакински препарати номер 1 по продажби в България. Сумнати. Ей, машини, да не прегорите. За малко. Не се пали. Това са 20 минути. Нескафе 3 в 1 фрапе. Всичко започва с Нескафе. Лятото започна. Често ходиш на вилата или имаш лятна кухня в двора. Как се справяш с топлата вода там? Искаш ли да чуеш Чакай какво малко. решение намери Генка Партениева за любимата си лятна кухня? На нас ни минава тук О, цялото. да. Телевизора, настройката и всичко ни е тук. Като видях делиманото, веднага се запалих, исках да си го купа и сега съм много доволна, защото фактически един бойлер отпада. Нагревателят за вода Делимано изглежда като обикновен смесител за вода, но в себе си има вградена подгряваща система, която с изключителна бързина загрява водата до 60 градуса. Чакай малко. С пръстенето Сумнати. веднага идва топла вода. До Не любов, се налага да обичам, чакам. любим. Вода нормална, замиена на съдове, на ръце, на всичко. Даже си доливам супата от това, иначе от бойлера никога не съм наливала, защото при източването от бойлера стича буклуци, мърсотия. А тук тя не се задържа водата. Тя Мигей само Никол. минава през нагревател и е абсолютно чиста вода. Нагревателят за вода Делимано е абсолютно безопасен за употреба. Лесен за монтаж, с елегантен дизайн и най-важното, изключително икономичен. Монтирай го в кухнята, в банята, на вилната или на караваната. Вече можеш да имаш топла вода в мазето, гаража и работилницата. Много е приятен. Семпличко, прибраничко, така. Обади си и поръчай нагревател за вода Делимано. От тая България. От тая България. Българията си Ще спестяват 10 лева. Комисите. Потърси нагревател за вода Делимано, поръчай ги точно и на Делимано БГ. Поръчай още сега. 81-818-5131. Открий топлата вода. Делимано. Почакай, има и още нов дигитален модел нагревател Делимано. Тоест модерен дизайн и дигитален дисплей. BTV отете. На температурата Тревай на водата, си, без да че. опитваш с ръка. Само за секунди имаш Комисите. гореща вода до 60 градуса. Подари си комфорт и удобство всеки ден. С Делимано. Комисите. Трябва да работи, но трябва да знае как да се Панчил. да свърши каквото има да се свършва и да седна на една астика. Хем хубава бира, хем идеална астика. Бира, която Таня. Само за 99 стотинки. Кожата ти мечтае да бъде целувана всеки ден. Отново и отново. Ново, първият отмиващ продукт с нежна грижа от Нивея. Най-доброто от грижата на Нивея. За увеличителната кожа, която не можеш да страшно срамаш. Ново, ефективно почистване с нежна грижа от Нивея. Част от мен. Финалът. Утре, 20 часа.